Здравейте! Включвам се с специална вечерна маска. Кисело мляко съм си изцедила, за да имам за няколко дни. Така изцеденото, похлупено, ще стои в хладилника. И днешната маска се състои от няколко основни съставки. Кисело мляко, мед, малко зехтин или друго базисно масло, няколко капки по избор, и съставката, която придава този жълт цвят, това е куркума. На върха на лъжичката куркума. Разбърква се всичко и се нанася на лицето и шията. Защо е вечерна? Куркумата придава леко жълтеникав цвят на кожата, така че е добре да се прави вечер. До сутринта всичко ще е наред, но свойствата са толкова много полезните на тази маска, като противовъзпалително, избелващи, пигментни петна, петънца от слънцето, затварящо порите, прибиращо поричките, почистващо за хората с акнетична кожа, за хората с зряла кожа, които имат нужда от такова съживяване. Така че тази маска е невероятна. Може да си я правите един път или два пъти седмично, но за предпочитане е вечер. За да отмиете този жълтеникав цвят, който ще се получи леко на кожата, не е необходимо да търкате, просто изплаквате с стотена плисквания, 80 с топла вода и 20 с студена. И ако имате нужда от малко още допълнително почистване, просто с едно тампонче с вода или с някоя розова вода, лавандулова, по масажните линии преминаваме, но в никакъв случай не търкаме лицето или надолу, особено с движение надолу. Така че допълнително с тампонче преминаваме по масажните линии, обикновено в посока от долу нагоре. Не трябва да стоим повече от 20 минути с тази маска, тъй като след 20-та минута вече киселото мляко започва да дехидратира кожата. До 20-та минута има противоположен ефект. След 20-та минута вече започва да се изтегля полезните вещества и влагат от кожата, така че 15-20 минути е максимума. Приятна вечер и прекрасни събота и неделя! Чао!